наистина уникално съществува. Здравейте, твичери! Днес съм подготвил изненада на Боби, едното момче, което работи за мен. Има рожден ден, аз съм го изюркал да дойде много по-рано на работа. Да си помисли, че съм гаден, понеже съм го накарал да дойде по-рано на работа на рождения си ден. Но ще има изненада. Отиваме на откриването на един гьол, който все още не е открит. Какво ще рече това? Гьола ще бъде платен, ще бъде в гинци, пуснали са рибите, но не са пуснали хора още да ловят на него. Така че ние отиваме там да понабудем малко риби преди откриването и ще изпробвам една много интересна джаджа подводна, която до сега никога не съм пробвал. Хайде, идвайте с нас! Ало, къде си, бе? Пътувам на Красна поляна. Добре, окей. 50 минути предполагам ще там пред вас. Добре, ай. Чай, че ще блъсне дългия. Как е, бе? Здраво. Как сте, бе? Отиваме на работа. И ние. Айде. Айде. А, честит рожден ден. Мерси, мерси. Жив и здрав да си. Мерси. Айде. Боби бас. Казаке си облекал риза, бе. Ние ще ходим за риба. Къде ще ходим за риба, бе. Е, така ще ходим за риба. Ще хайде. Айде към гьолчето. След наварата. Здрасти, какво ста? Чай, вземе тоягите ние. Здрасти, как е? Вива! Натискаш плей, без шеф, всяк тим, в играта All In, мой бранд Nordstream, Twitch Fishing магазин, гьола ми е дрим, реката витамин, рибата ловим, як адреналин. Здравейте, твичери! Сега ще монтираме нова камера, която взех. Water Wolf. Следи при мамката. А, удари ли ти, бе? Да, и то. Его ме, бобката му удари, а ние тук се мъчим. Той работи, човек. Монтираме тази камерка, която ще следи при мамката. Идеята е да виждаме как играе при мамката и дали я следват риби. Едва ли ще я следват пастърви, защото като плесне това 50 грамово чудовище във водата, би трябвало да избягат рибите. Но да видим. Ще го мятаме с голяма въдица. Много интересна камера. За първи път я тествам. Може би ще я използваме и за штуки, така че очаквайте интересни видеа с това нещо. Сега да видим дали ще успеем да го монтираме правилно. Сложили сме при мамката. Не знам дали е на достатъчно добро разстояние, но сега ще видим и да видим какво има отдолу под водата. И трябва да сложим и SD карта ето тук. Ще направим подробно ревю на тази камерка в другия канал Twitch Fishing Shop. Може да отидете там и да се абонирате, ако все още не сте. Има много интересни неща. Айде, сега почваме да монтирам. Баси буцата! Баси буцата, брат! Чай, аз задържа от тук. Та е хюдж! На какво фана, бе? На някакъв на Феликс ще май. На Феликс? Дай на пани той животно. Искаш да ти е кепна. Тя виж кът ме види и откача. На какво е джасната? На ей, това я фани само е такът. Чай да е. Хоп! Ето я. Не от големите. Е, нищо не, но от рибите. Но от рибите.
Гледай само въдицата. Чао, вие си стигна до кепа. Искаш помощ? Не. Опа. Ин. Човек, не са много дребни, ама са доста борбени. Да, те са като... Ей, гледай го какво? Като платика. За първи път тествам тролчета. Ето, това го има. За първи път тествам... Леле, брат. Какво ще кажеш за въйцата? Човек, това е... Ева ти кеф. Аз се мъча с... Това, дали да ви... Това ми преяде, бе. Как ти преяде, бе? Това е така преяде ми, бе. Пах ти, какво си фанал ти, бе? Не знам, бе. Ти си тия леки поводи, слагай 0.40. 0.20. Аз метах с 0.100 преди малко. С 1 мм камерата. Дано камерата записваш, има уникални кадри. Ако няма уникални кадри, просто сме неграмотни и не можахме да включим камерата. Хванах още една пастърва на камерата, дано да записва, ако не записваше е много гадно. А тая е доста хубава риба. Ес! Моля се тая камера да записваше, от това ще са уникални кадри. Уж я включваме, изключваме, дали записва, не знаем, за съжаление. Груба грешка, че не се подготвихме за тест. А всеки човек се пада по гьол. Тонката на първия гьол, сега отиваме да видим Боби какво прави на втория гьол, а аз отивам на третия гьол, който има штуки и сомчета. Его, бобката с риза. Трябва му штрак на една снимка за дълже. Отиваме, не сме видели само третия гьол, хора, който е с штуките и с сомове. Взел съм много интересна клатушка, която е прозрачна. Еги, момчетата отзад пак фащат, направо не се налових. Нарочно ги взех да се изкефат бобката за рождения ден. Тонката и той да се налови на американки, като за последно. Сега отиваме да видим какво ще стане. Тук гьолчето ще бъдат изчистени. Много готино, природа, свеж въздух и ерия риболова за феновете, които са на ерията, ще си продължи целогодишно, защото тук буквално де-факто тук сега започва, понеже по другите места, аз май не намерих най-прекия път, понеже по другите места вече става топло, но тук се пълни от планинска река, горе в планината е красота. А да, аз даже трябва да премина рекичка, хора, за да стигна до гьолчето. Вижте. Приказка. Много хубаво местенце. Райско. Бруталия. Сега трябва да видим къде са штукаците. Де факто от тука се пълнат. Да, чак сега откачи. Вижте сома как се... Как се мърда, много як съм ляк. Пощуря. Гепи го. Може би ще се разкълват повече, но тук водата е ледена. Точно тук идва. Долните май беше по-хладна. Тук само като пипна рибата и ми изтръпват пръстите. Някакъв ужас. Сега ще видим надолу как е. Почват да чистят гьола. Абе ще стане райско място за феновете на спортния риболов тук. Да, видим, тази клатушка излезе на чита. И пастър и лови, постига далечен кастинг. Има яка игра и може да се държи отгоре. Сега ще проверим тук какво става, но тук е доста дълбоко, идеално за сомчета. Сомчетата, хора, са умрели от тук и се претичат. Ето сега ще ви го покажа. Дори не се и плаши. Гьолчето е уникално, но според мен е тук още се замръзнали. Тоя сом беше леден и мега летаргичен, излезна на парцал. Там долу закачих още един, но и той излезна направо на парцал. Штуките и те са в потрес. Според мен тук водата е още студена. Ще трябва да мине време, докато се активизират хубаво тия риби. Я да ги видя тия моите какво направиха. Яко тупат топалки. Голям кеф стана днеска. Мястото ще го видите и във фишсърфинг. Къде е? Ако не знаете какво е фишсърфинг, фишсърфинг е приложение, в което може да качвате снимки, то е като социална мрежа, само за рибари, хора. Ако не сте го свалили, може да го свалите долу, напълно безплатно е, показва ви къде има риби, на платените места, както и на дивите места, а и скоро ще има магазин втора употреба за примамки там. Това ще има най-новия апдейт, приложението постоянно се апдейтва, може да му откриете мен там, качвам снимки от излетите си първо там и след това на другите места. Я да видим тия какво са направили тук, моите хора са понатупали рибите. Извинете, каква е тази голяма клатушка?
О, ето, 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 ето. Леле, бате, гледай какво прави човек. Е, сам ятам при тебе. Дръж. Е, държа. О, о, о. Е, откачи се, но добре. Ето го и тонката. Ах, че сте долнища. Това обаче не потъва. Бичис, над гуд. Слагаме тежест. Тук си има специално за три различни тежести, така че да потопиме камерата. Как ги стреля обаче траутиста? Кепчето искаш ли го? Голяма ли е, бе? Не. Оу. Оу. Леле, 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 леле. Свират аванси. Е, честит рожден ден! Мерси, мерси. Е, брутално. Бате, какво съм закачил, бе? Това няма мърдане, бе. Чакай малко, минало оттам само. Какво си закачил, бе? Не знам, бе, човек. Ма риба ли, бе? Ма беше риба, обаче сега е някаква твърда връзка. Тя е влезнала в това, влезнала е в закачка. Вкаравата е в някаква закачка, обиколи гьола. Ай, скъсах. Ей, една тръгна и по мене дори. Та клаш, където ми удари на нея, нямаме от нея. Това е та. Ето, белия мърдан с оранжевата. Видех, е тука сега дебна един веслонос, брат. Е тука седи един веслонос. Мене ми последва една, даже се чудеше дали клатъшката да удари. Ето, гледаш, следва още. Видя ли? Ама се плащат. Да, така, на, не мога повярвам. А, така. Ама искаш да го хвъртеш? Да. Дай я насам. Добре. Ще ги кажа. Уу, тая е бесна, бе. Авансът ми не е много затегнат, само това ще кажа. Да, леко там, защото там е закатката. Япония напънеш, да. Правиш твърда връзка. Но какво изгадиш? Ема... Ей, да ти вземе рибата! Там кълбе! Нега ти имаш една бъдица, ти имаме пъща! Камък, нещо! Моля те! Ама побързай преди да е лабила! Та е голема, бе! Ей! Голема ли е, бе? Не, малко. Тази е 5 санта. Тонката закачи монстъра на гьола, докато аз мятам баши бузук. Върху мен. Върху тебе, естествено, това да, трябва да се заснеме. Чакай, че отива, не, не къде така. Бе, не е много голяма, просто е бясна. А, бе, голяма си е. Брат, ако има на видеото как скочи, ще разбереш, че не е съвсем така. Ти рън. Той ще рън не ми е правил. Тонка и Саша я стресна. Браво, брат! Точно върху мене. Саботаж, саботаж. Беше уникално. А, снимам, снимам. Дано да я снимам. Ей, тръгва към мене. Ей, дано верно да я снимаш, че иначе как ще заспа. Та не се верва, направи е камбуча е. А, тя не се дава. Тя ще една смена на масло. Смена вика на масло. Аз стоя и тя стои. Всичко е наред. Дай я насам, дай я насам. Уша дава, мама. Ей, как мина от там. Нема ли да се наумурява вече? Види ли те край? Повярвай ми, не ми е лабен аванс. Стой, аз ще... Боча се уморява, не знам защо. Is it big? Браво, е! Гледай, какво е? В ринга. До сега аз не съм виждал да не хваща такива. Сега дойдох на второто гиолче, хора. Тук виждам гигантски шарани. И сега ще метна камерата. Надявам се да имаме успех тук да удари. Оо! Е, време беше и аз да фара една риба, бе! Да, бе! Най-накрая! Фанах риба! Ако тая камера снима, ще е пич. Я да видим къде ще ме закара. Да се надяваме Waterwolf-а да работи, защото така и не разбрахме как да го включим и изключим. Ето, удари риба и затегна яко. Дано да ги имаме тия кадри, защото наистина ще е много тъпо, ако ги нямам. На цялата тая мък. Оп, удар, удари, няма да я засичам. Ето и рибката, откачи се. Много се откача, защото съм с 50-100. Нормално да се откача. Томка, дава пробвам този провокатор 2-10. Вземи фани, ти е на рибата туде.
Ай, откачи се. На неква лека тако. И бре, курорт! С 0,6. Бате, огромна е. Голяма ли? Да. Не от най-хюджа, ама гледай, виж само въдицата. Ама гледам какво прави на въдицата и колко е бесна. Виж само за какво става въпрос. Ама, първо мятаме на тази клатушка и... Да, ай, хепи бърдей, брат. А, мерси. Гледай колко лесно става така. Тонка, яфани са, яфани прой с тази въдица, моля ти. Оу, оу, оу. И ти ли фана, бе? Човек, тая е красива. Да ти я кепна ли? Сори за въдица, ти не ми се сърди. Сега ще имаме познал от тотото. О, гледай, гледай, гледай само какво става, човек. Зад мене са, зад мене са, зад мене са. Ето го е, ето го е, ето го е, ето го е. Ето я. Това не беше нарочно. Ето. Ооо, биг фиш. Добра, добра. Значи батко, с първото мятане на рейчето е на това. Ето, с първо мятане. Кво направихте, бе, пичуи? Там 4 риби, извадих тук една. Наловихте ли се? Не. Не. Не знаеш какво викаме. А? Какво викаме? Какво повече, толкова повече. Като ми затворят очите, тогава ще се налова. Викаш, няма налавяне. Няма. Ти? Какво направих? Не, едно сомче горе. Мащуките са много летаргични, човек. Иначе сома ги виждаш е така в това. Кажи час. Да. Мега яко. Изпокали го. Новата стела замина. Его веслоносино. Ето и рибата, виждате, обаче зимата не и се отразила добре в саваната. Има доста лиши и доста мъхове по нея. Виж и ето как се оголила перката, дано оцелее тая рибка. Наистина уникално същество. Дано да оцелее. Вижте му хрилния капак какъв. Е, е го хрилния капак колко е голям. Виждате, дано да оцелее тая риба, сега я връща. Какви са условията тук? Условията са, като си да се плаща 15 лева на пръчка, хвани, пусни, пастървите единични куки без контри. Няма да го има това, където го беше на годеч, нали, да може да ловиш и с тройки, а да си взимаш рибата. Може. Може. Може, ако искаш, ако си взимаш рибата, след това ти се приспада до 10 лева на пръчка. Така ли? Като, е, да, тия условия са супер. На килограм. А може да ловите и с тройки и с единични куки, зависи може, както да искаш. Да, ако искаш да пускаш рибите, само единични без контри. Да, с кеп. С кеп задължително, да. А иначе, ако искаш да си хамал, взимаш си тройките. Взимаш ли си рибата, каквото да, искаш. Да, няма правиш, проблеми. Да, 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 да. Ние така взимахме едни штуки на панчарел. Штуките пак, ако ще се пускате единични куки, иначе може да и тройки. Ако може и тройки, да, да. И пак можеш да си ги взимаш. Е, това е супер. Наистина много яки условия пак си направил като миналия път. Еми, дано потръгне това райско местенце. Аз ходих и нагоре, водата е да, кристална. За това и садки сме направили, който иска да си пуска рибите, сеяничните куки, може да ги пуска там. В садката, в да. В садката, така по-често ще преснявам рибата, за да кълве. Да, да. Да няма набодени риби, да е това пълно е с риба, да не кълве. Аха, да, както е по всички водоеми. Еми, това е супер. Еми, благодаря ти, че ни прие тук да направим теста на гьола. Понабодахме доволно риби. Ти разбрах, че ще пуснеш още преди откриването. Да, утре, не утре, други ден ще пуснем преди откриването още 100 кг пастърва. Още 100 кг, а тук има доста още, така като гледам. Има доста, да. Със сигурност поне едно 200-300 кг да, има да с тези старите. Той е нагоре, щом кълваха на тая голямата камера, стискай палци, клиповете да са станали, защото ще бъде мега яко как удряха на нея. 50 грама камера налитаха, смятайте за какво беше началото. Еми, очакваме 100 кг и ще видим тогава какво ще. А, вече гьола е открит, може да идвате тук в Гинци, видяхте как се стига. Долу ще остава линк в описанието, който е за Google, който ще може лесно да откриете водоема. Може да го намерите и в Fish Surfing. Ще им кажа и на те да добавят този гьол към картата, защото е абсолютно нов, т.е. тези три гьола. Така че за феновете на Ерия Риболова ще има целогодишно, защото тук си е водата е ледена даже в момента.
И рибите са зверски борбени. Много борбени риби, това ми направи впечатление. В началото имаше адски големи риби по 2 кила, после почнаха едни такива към 30-35 см направо ни чупиха въйцата. Има много кислород във водата, може би заради това. Еми, това е от нас хора, надявам се видеото да ви е харесало. Който иска да си направи кефа, може да заповяда тук и да си продължи ерия рибло. Ай! Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.